Привет, добро дошли в новото видео. Днеска играме Minecraft Survival. После толкова време, значи се врачам и аз на снимане с звук, значи ги знаете, имам филм влог, ви кажа защо не можех да снимам. Ви кажа защо не можем да снимам с звук и имах тук, да се вратим на играта, съставих тук чест, нали, алоу чест и чекай да не ми дава екстра на инсталации. И сега ще изкрафтаме крафтинг тейбъл. Чекай как се крафта сега да забравя. Нямам фали ще едно, а да ке вземам 11 лора. Заборах как се играла чудо. Не съм играл много отдавна Minecraft. Сега играм в парковете и стана гейп. Парковете не можем да снимам, а именно доста директива. Можем да снимам като сейф гейм или първата мисия. Смятайте се някъде прикрадат на парковете. Са мисии, а са на друга стак. Апгрейд и тази работа много касна. Скилса имам на все кой си го тренирам, али да не сборим за парковете. Се вращаме на Minecraft. Само ще отбирам нещо. Тук е много главен. Не го върнем. Ще отбирам нещо за гледане на кучета. За малко сечка. Горе ще трябва да има каране. Няма да сечка. Не секирате. Вака. Скачим нагоре и ще найдем някъде нещо. Мисля дека че има. Много е снег. Така да оздите не може. Ама тело велико. Тело. Сме тук всичко може. Сега нищо в компютъра, те е слаб не стане. Добре. Само първо да крафтинг тейбъл, вече е поставено, набия много голяма кучета, после може да се добравиваме. Сега да вземем хранене. Да, тъчно трябваше. Така се прави статия, хранене. Да, така. Добре. После ще направим стон, само сега като взема по-трава, ще взема малко стон и покрай мен има и лава. Добре, искам дали. Добре. Има къде да взимам руда. Добре. Ще се взема на вода. Да има стон. Добре, доста ми се стон. Сега да взимам дрова. Да работам. И за дълго време не снимах с виновам и искам да ви кажем дека YouTube ми да взема субскрайбера, да не взима специал за 94 субскрайбера, може някой да беше глупо специал, ама и сега ще се случи ми отзема субскрайберите и 68 субскрайберите. А за 94 снимах специал, това е много лоша работа, дечки. И купих микрофон, но надвор го изнесохме надвор и овие моите вратичетки мои си играли са, но го скинали. Го скинали жица, беше жичен, имаше и без жиченцата студена, али не я купих. Купих микрофон, се израдвах и саках да снимам с него, да го спробвам, но докато утредента не баше утредента, ама не знам кога беше това. И скина жицата и сега си продължам да снимам с истият микрофон. Значи снимах с микрофон с слушалките.
се разсипа и сега и сега снимам с микрофонът от камерата. Камерата не я включи. Да не се всъщност събрала разни цикълонови. 20-30. Сега да почнем да я правим, това да не да я направим. Айде, да не удължва много. Къде... Опа. Така сега да почнем. Шола ставаме в баталии. По-лесно съм. Заборя како куќа се прави. Айде. Значи, кажах дека няма да биде голема, а тоа после реков ќе апгрейд ќе стане по-голема. Сега за сега ќе видам како ќе биде. Значи шарена ќе ми биде од секакви даски. Само така видам. Чек сега. Уште еден ред и натам ќе продолжиме. Нема да биде толку висока, ќе ја направам повеќе висока, но сега да изгледа много како подлога, така од жиле да го изгледа. Ајде. И сега мора вака да го правам. И ми одиме вака време. И почнам повеќе даски. Planks, како наречете ги. Аш, значи до тук ќе не виде. Знам, това малък изпад. Да, малък изпадне, но после няма да изпадне малък и ще направим по-голема. Значи не мислям за понатъм, сега мислям що да правя. За понатъм има време да мислям. Трябва ще ми води бързо, гладен човек. Веќе не е. И... Айде това древо че ми да го изсечем. Да направим и куцата и както видя от ова прва епизода на Survival. Ќе почнам. Чекай, аз планирам. Ама не знам дали ќе видя да завършам овие епизоди вака со Survival. И после ќе почнам со Hardcore. Ќе видам дали ќе почнам. Планирам. А сега не знам. Да точно се го има да има дръвие. Айде сега ќе ги шарена и сега дръвие. Направим плинк. Добре, сега ќе ги сечиме. Ето така. Че да не паднем един някой на друго место. Не. Сега да видим дали ќе стасат. Мислам дека ќе стасат, ама за нагоре височина няма да стасат. А сега стискам тап, навикнам се на страна да дип инвентари на тап. Добре, бричвал. Ваклип. И ваклип. Да, ќе стасат за шубидеве. А и от лавата се запали. Како стина? Майката ти е. Едам. Чекай ова да сопрам луѓе и... Не знам како се случува пожар, но вероятно од лавата стои гомени и како дошла до овде. Ето, možda близко од топлината се запали. Сега се фракаваме. Добро, овде да го доградиме. Ева, имаме шарена куќа. Толку веќе немаме тоа. Вземаме вака. Се надевам дека ќе се допадне видеото. Така. Ванка. Добро. Ще стана. Аз чекай поедно, ќе ставам после ще поедно за нагоре. Вака. Нямах толку таа. И сега, ева. Се вракаме. Шарено го направих малко. Куќата ќе ми биде хаос, мислам од надвор. Бидејќи пак ова сум
Откъде се найде па се живола, аз се случвам. Трябва да скратиме. Да ти еде. Загледаме. Я нямам. Лака се. Да ти еде. То не ми трябва. Ой, се стигне ли? Имай ката. Да се изпира, ама имам и храна. Почнах кукя да града. Имам и уич. Така да може да ми хвърли някаква магия. Я нямам и свърд. Не видя. Баш хубаво. Тук ще влезам. Нямам и стиц. Супер. Не видя човека. Свет. Ще го и така. Оди ти вам. We're gonna die. Така. Спасихме. Само блещета. Лак. Аз гледам толкова дълъг епизода, бидейки века съм в тежка ситуация и продължуваме другата епизода да налиме храна и да се обезбедиме се и меч и все, па по-това да правим някакво. А не ми текна дека нямам храна, дека нямам свърд, дека нямам меч, имам. И тикет си имам 2. Добре, това е това епизода. Доколко ви се допадна в епизода, ставайте лайк, шер и се гледаме в наредната епизода.